дошли отново в моя канал. Както виждате пред мен продуктите, днес ще си приготвим едни много бързи, лесни содени питки доброджанки, но приготвени по малко по-различен начин. Започвам веднага, като ще си разбием едно яйце. Всеки знае как се приготвят, много са лесни, една много бърза и вкусна закуска. Към киселото млеко ще си сложа една чайна лъжичка сода бикарбонат. Ще разбъркаме леко и прибавяме към яйцето. Няма нужда да седи, веднага ще почне да действа содата. Разбъркваме. Ще си сложа и една чайна лъжичка сол. Вие внимавайте, зависи колко ви е солено сиренето, може да сложите по-малко. Вижте как започва веднага да действа содата. Сега ще си сложа сиренето. Точните грамажи ще ви напиша както винаги под видеото и текат по време на самото видео. Започваме да се слагаме по малко брашно, като бъркаме. Ще си замесим съвсем леко меко тесто. Ще продължа с ръка. Вижте тесто как се събира. Сега ще сложим на плота. Съвсем леко го примесваме. Вижте как се получава съвсем меко тесто. Ще си разделим на топчета. Къде ще печем първо, за да ви кажа? Ще пека в форма за мафини. Сложила съм си ето такива хартиени формички и ще си режем топчета. Ще гледаме горе-долу да бъдат еднакви по размер. И всяко топче ще си сложим в една формичка. Ако искате да са ви точни по грамаж, може да си ги теглите на кантарче. Тук имаме едно кантарче. Аз ги слагам по 70 грама. Ако просто държите да бъдат с точност. Ето така. Правите си топче и слагате във формичката. И сега отгоре
ще си сложим, натискаме и слагаме парченце масло. От това тесто ми излезнаха, както виждате, не успях да направя 12-10 мафини. През това време включих фурната да загрява на 170 градуса, фурна с вентилатор. Ще ви пиша за колко време са готови. И ще се видим след малко. Ето и нашите сиринки добруджанки са готови. Приготвени във форма за мафин. Много са мекички, много добре са изпечени и са просто душичка. Вижте какви чудесни пухкавелки се получават. Много добре спечени, пухкави, вече ви уверявам, се хапнах едничка. Първата винаги е мия. Извинявайте, пак на италиански започвам. Първата винаги е моя. Не знам дали вие правите така, но аз когато готвя, първото го хапвам аз. Чудесни се получават, красиви и децата ще бъдат очаровани с нещо по-интересно. Пухкави сиринки добруджанки, приготвени като мафин. Наистина са невероятно вкусни. Лесни, бързи, пухкави. Не остава нищо друго, освен да ви пожелая добър апетит. Опитайте ги и ще се радвам, ако ми пишете в коментар дали ви харесва рецептата и вие как ги приготвяте. Ще ми бъде интересно. Ще се радвам, ако ме последвате и се абонирате за моя канал. Благодаря ви от сърце, бъдете живи и здрави и до нови срещи! Чао, чао! И още нещо, за да не ви залепва хартийката, просто ги изчакайте малко да изтинат. Тогава се отлепят съвсем лесно. Иначе, докато са топли, рискувате да се разчупи малко. Чудесни! Нали? Много са мекички. И ще ви разчупя една. Погледнете. Много добре изпечено. Пухкави. И вкусни. Чудесни, пухкави мафин или добруджанки. Погледнете. Много добре изпечено и наистина са много вкусни.